Днес, както знаем, отбелязваме 139 години от освобождението на Варна, едно закъсняло пробуждане на българщината. Повече за акта на самото освобождение и за последващото развитие на града през вековете до днес ще разговаряме в следващите минути с историка и писател Борислав Дряновски, който е един от най-големите специалисти в днешно време по историята на Варна. Добро утро, господин Дряновски. Честит празник! Добро утро на вас и на вашите зрители. Честит празник на всички. Желая днескашния ден да им е спокоен и всеки да постигне това, за което се е замислил. Нека да се върнем малко назад в историята в началото и да припомним на нашите зрители, защо всъщност закъснява освобождението на нашия град. Освобождението на нашия град е закъсняло, защото такава е бил плана на руската освободителна армия. Тоест, за разлика от другите войни, които са се водили на територията на Добруджа и на Варна, до тогава войните, то сега руската армия насочва главния си удар през Свищов, Велико Търново, София, преминаване на Балкана и след това насочване към Цариград. Тук действа отряда на генерал Цимерман, който при сключване на примирието е стигнала едва до Добрич и демаркационната линия фактически остават градовете, двете големи крепости, Шумен и Варна, остават в територията, в турска територия и това и както проведените избори, извинявам се, проведените разговори за сключване на мирния договор и сключване на Сан-Стефанския мирен договор на 3 март, руските допускат една съществена грешка. Те не уточняват кога ще се освободят или кога ще опразнят турците двата града, Шумен и Добрич, Шумен и Варна. Защото това са най-големите крепости в тази североизточна България. В Шумен е имало над 8000 турски войници, а в Варна са малко повече. Въпросът за освобождаването на Варна и Шумен продължава да се разисква и на Берлинския конгрес, като благодарение на усилията и настойчивостта на Бисмарк, който се явява пред турската делегация и заявява да не си правят илюзии, че Варна ще остане в тяхна територия, защото имало и такава идея, която била подхранвана от англичаните, а и самото част от населението, гръцкото и част от гърчещите гагаузи, искали Варна да остане в рамките на Османската империя. Тоест, или Варна да остане самостоятелен град, свободен град. Имало вече примери в това отношение. Тоест Варна е можел да бъде извън България? Извън България. Ако България е била разделена, както са искали англичани, те по уста север-юг, т.е. на източна и западна Варна е можело да бъде освободена и да не бъде освободена. Още повече, че и при берлинските преговори руснаците отново не фиксират дати, за да бъде освободени Шумен и Варна. А както генерал Анучин съобщава в своите спомени, ние допуснахме голяма грешка, като не заехме Цариград и някои други земи и затова разменихме Варна за Македония. Фактически Варна, за да остане в териториите, част от Македония, това са днескашния Благоевградски окръг, да, остават в територията, в турската част на Македония. Кога е освободен Варна и защо е освободен на 27 да. Юли, както защо? Го смятаме, ние официално. Фактически, преговорите за освобождаването на Варна се водят още непосредствено след приключването на Берлинския конгрес и те се водят, но Фазъл Паша се аргументира, че няма заповед от Цариград, от султана, за да може да допусне руските войски да влязат в града. Тогава генерал Столипин отива в Цариград, взима такава заповед и идва и
Тук е известен израз, а тепер обирай се из Варна и сега се напусни Варна. Но турците не напускат Варна. Те само се уговарят на 27 юли, когато е рожденният ден на императрица Мария, т.е. на жената на императора и лелята на следващия български княз Батенберг, да влязат руските войски, да извършат молебен за нейно здраве и да напуснат отново града. Тоест и турците остават също? Турците остават и управляват града още 3 месеца. За да не бъда голословен, искам да прочета един документ, т.е. едно съобщение на вестник Марица за влизане на руските войски във Варна. Това е от 3 август. Миналия четвъртък, деня на рождението на руската императрица Мария, 300 руски войници влезли във Варна. Те присъствали на молебен първо в българската и после в гръцката и арменска църкви. Около стените на Варна има 10 000 руски войски. Гражданската власт още не е предадена в ръцете на русите. Турските припаси следва да идват, тук от Варна. Тоест, уговорката е, значи след като се освобождава на 5 юли Шумен, откъдето се изнася цялата войска, целите припаси, да, цялото въоръжение и през Варненското пристанище се, да, Варна остава в ръцете на турците и в продължение на 3 месеца, близо 3 месеца, започва едно мъчително освобождаване на града. В града присъстват огромно количество руски бежанци и турска армия. Руснаците постепенно започват да заемат бастион след бастион, врата след врата, участък след участък. За това, че 27 юли Варна е проформа освободена, говори и факта, че няма данни, че руският губернатор, който е на Варненска губерния, създадена през май, генерал Кишелски, не е присъствал на освобождението на града, а е продължавал да резидира, т.е. да управлява от град, освобождения град Добрич. Т.е. идва тук и чака в началото на месец септември. Т.е. доста след 27 юли вече така, е истинското освобождаване на града. И какво става по-нататък? Значи след дълги и мъчителни преговори, заплахи от руска страна, че ще нападнат града, най-после на 23 октомври последните руски войски, турски войски напускат града. По този повод новия губернатор на Варна, Баумгартен, издава заповед, в която е от 23 октомври. В нея той назначава първите български управници на град Варна. Това е, назначава кмет Петър Попов, един известен български търговец, създател на параходното дружество Провидение, Велико Христов за председател на окръжния съд и Сава Доброплони за председател на окръжния съвет. Успява ли Варна всъщност да се възстанови бързо след османското иго? Вижте, пристанището, като едно от предимствата, винаги е било предимство на град Варна и богатия ареал или хинтерланд на града, в който се произвеждат различни селстопански произведения, дава възможност Варна бързо да се възстанови след османското робство. Тук трябва да кажем, че възстановяването е и благодарение на това, че към града се насочват много българи, които са свързани с национално-освободителните борби и възраждането. Те влизат в новата българска администрация. Създават се първите търговски сдружения, създават се българи търговци. А не както пише, значи 60-те години, 70-те години, Иван Богоров пише, че българите нямат търговско значение или в Варна, защото
турците са кафеджи, гърците са търговците, износителите на жито, а пък варенци са дребни, имат малки магазинчета. Постепенно българите във Варна започват да заемат нишите и да развиват търговия. Трябва да кажем, че благодарение усилията на няколко кмета и благодарение усилията, които прави и централното правителство, и най-вече на това, че варненци посрещат тук княз Александър Батенберг. 79-та година, юни месец, те посрещат първия български княз, който стъпва за първи път на българска земя. Те го посрещат възторжено, а той наистина е бил млад хубавец на 22-3 години. Цялото население го посреща и на следващата година го канят да дойде да литува тук. Благодарение на това, че той харесва Варна, харесва манастира Свети Димитър, днескашната резиденция в Синоград, която първоначално се е казвала Сандрово, и проявява желание да закупи земята и да се построи летен дворец. И както пише Иричек в своите произведения, княза иска да превърне Варна в лятна столица. Благодарение на всичко това нещо, Варна тръгва много бързо по пътя на икономическото развитие и растежа. Тук се създават български акционерни дружества, малко по-късно се създават финансови институти, български, Българска народна банка, открива третия си клон във Варна 1885 година. Изобщо за периода до войните Варна е най-големия търговски център на България, т.е. вносен и износен център на България. Тук минават близо 30% от търговията на България. Колко население има Варна в годините след освобождението и кога града нараства така значително, за да се превърне вече в третия половина град? Значи, Варна си е фактически в князество България е втория град след Русия. И е имал някъде около 20-21 хиляди жители. След съединението Варна става трети град след бързото нарастване на София, като столица Пловдив е по-голям, да. И Варна е трети град. И тя винаги запазва това трето място, като града значително нараства, пак казах, поради бързото икономическо развитие на града. В началото на, в края на века и в началото на 20 век, тук се създават няколко големи фабрики. В края на 19 век се създава една от най-големите предачни фабрики в България. Това е принц Борис или както варненци знаят, може би Христо Ботев до Старата гара фабрика. Създава се, братя Хаджидечеви създават такачни фабрики. Създават се други маслобойни, добиващи на маслови и други. Варна бързо се развива спирто-винарската промишленост, да. Като един от регионите с най-добрите лозя в България. Трябва да кажем, че по време на националните катастрофи и особено след 1903 година и Линденско-Преображенското въстание, във Варна пристигат много бежанци от останалите под турска власт и под други власти, гръцка и сръбска, българи. Това са Македония, Тракия и да. Западните покрайнини. Във Варна още преди освобождението и първите години след освобождението се заселят много македонци и тракийци, защото от тук се изселват много турци и селата, особено в Добруджа, се обеселяват и тогава българите, българското правителство съдейства на бежанците от Тракия да се заселят в нашия регион. Да се заселят. Но след Първата световна война, особено Варна, изведнъж надхвърля 300 000 човека и нараства неимоверно много. За съжаление, тук има и отрицателни фактори за икономическото развитие на Варна. Това е, че след Първата световна война Варна загубва особено
важният за нея Добруджански регион, от който идвало основното зърно и с където се продавали основно вносните стоки. Кои са историческите поуки от този закъснял акт за освобождението на Варна, които трябва да помним и днес, господин Дреновски? Трудно ми е да кажа кои са поуките, но може би най-важната поука е, че когато варненци, макар и с полетелите ги национално катастрофи, са били обединени помежду си, без разлика на партийна принадлежност, винаги са успявали. Особено това се забелязва и когато са имали цели, които да изпълняват. Особено това важи след Първата световна война. Значи 21-а година Варна е обявен за морски курорт. Макар че правителството много по-късно утвърждава този акт. Варна търси пътища за развитие, защото, както казах, загубя Добруджа като житница, от която се изнасят много стоки. Но тя за сметка на това прави. Първо, музикален фестивал днескашно Варненско лято. Започва 26-та година. Прави няколко промишлени изложби, занечийски изложби, местни, а през 32-та година създава първия панаир в България. Пловдивския панаир, за съжаление, е след нашия. 33-та година тя го вземат от нас, като виждат ние какво правим. Създава лозарска изложба, в която се демонстрират най-новите и модерни сортове, обработка, пръскане и така нататък. Изобщо развива курорта, да, като построява 26-та година централните морски бани. 28-ма година северните южните, за съжаление, сега са в ужасно състояние и ако тези кметове, които са са създали тези бани станат, сигурно ще съжаляват, че са го направили, защото, честно казвам, това е делено от залъка на варненци, за да се построят тези бани и да изглежда Варна като най-модерният курорт, не само на Балканския полуостров, но да съперниче с Ница, с Ривиерата и така нататък. Е, сега се работи в тази насока това да бъде така. Господин Дреновски, аз ви благодаря за това гостуване, за интересните исторически данни, които казахте. Със сигурност е било интересно за зрителите. Желая ви успех.